И коста хора от YouTube. Днеска сме с Darkness, Coffee 39 и Team ProMaster. И играем Team Fortress 2. И да почваме. Къде скачих, вижте? Вижте къде скачих. Къде? Отгоре, пак. Тя, гледайте ли моето изстрелване? Не. Джой затъра е проба, бе! Джони се търше нуп. Но баса за това ги отливам си. Джой се търа, умря от някакъв сатър. Джони се търse да му уби. Да, тук не мога да убим. Убила. Така. Аз съм убих по някаква си причина. Ти ми е много голям хакер, бро, хайде. Който иска да гледа шоуто с Иван, който иска да гледа шоуто с Team ProMaster, да дойде при мен. Аз не знам къде сте. Аз съм пред базата. Окей. Аз тук убивам някакви. Който иска да гледа шоуто, или най-вече от нас за то да снима клипа, който иска да гледа шоуто, да дойде. Окей, айде гледам. Team ProMaster. Чакай, тук! Гледай ся! Оня почине, гледай какво му правя. Почивай! Чеш тук! Помощ! Той не мога го убия! Предавам се. То се хак, чу. Няма смисъл. То знаеш, то от тях е хак. Виж! Darkness! О! Виж? Това да прави снимка, бе. То самоуби! Виж ма, за тебе съм. Виж, гледай. Аз съм Джони Сафтера, бро! Гледай! Тука. Има някакъв тука. Снайпер! Кътам си гората! Аз успявам да станцувам. Yes, убих на този главата най-накрая. Ами да. Малко аз викам, аз пускам... Хелърчето, трябва да го бим. Аз пускам хакера с ракети. Аз пускам да съм инженер. Кристалче от 100 точки, бе. Здравление. Да, бе, както скин. Аз съм с мега хака. Бати, взех някакъв скин, взех някакво оръжие, дето ще се съжалявам. И така хора, взимаме снайпера. Ой, майко! Помощ! Имам лък. Геймера, идвай. Аз ли, бре? Да, ти. Аз? Да. Аз съм инженер. Какво да правя при вас? Геймера, каза. Ти си геймер. Колко път да ти кажа? Darkness се нарича геймера, Coffee 39. То Кофи танцува там, е. Изгодата на тъзва. Coffee 39 се нарича Gamer 056, а Team ProMaster се нарича Team ProMaster. Тя пълно ги обърка. Да, аз съм с Team ProMaster. Не, бе. Сега стабилата ще ла бие. Елате, стабилата ще ла бие. Чакай, горе! Горе има сентрига и окото пак ме уби. Няма сентри. Хора, окото се ще ла набия, бе. Окото се завърна. Той око е много силно. И не вярвам да няколко. Засилвам с бухалката. И какво пишете? То Делман умира ли въобще? Да, качваме се горе хора. Така че тема горе на след. Има сентригън, казах. Ма ви викате няма никак сентригън. Бате, аз не знаех, че горе има толкова много, е. Аз какво казах? Не знам. Ви ми викате няма сентригън и аз викам, чудих се. Да, бах ти хака. Да. Хора, аз знам един код. Какъв код? Ако си отворите чата да пишете, ще ви го кажа. Те отворил го. РТД.
Добре, Ага. стига, Ама то как какво не ли? А? Нали? Не, само рътата. Уаа! Само рътата, брат. Точ. 5, 4, 3, 2, 1. Окото е тука. Тук, много здраво е. Вот се падна. Нищо. Да бе, то с откъде? На мен ми се пада, всъщност. Защото аз го чета за разлика от вас в чата, какво ми се пада. По-фляспа. Някакъв е написал, ама А, не аз рътата, някакъв друг рътата. сервер. Ай в някакъв друг... Аз съм мъничък, вижте му. Ай в някакъв друг сервер, дете само да сме ние. То само ние бе. Аз имам някакъв сервер. Аз съм мъничък. Вижте ма как си мъничък. Много яко. Яки ли има? Искате ли да ви пратя един някакъв сервер? Само ни 4-мата. Защо? И хора, спираме клипа, докато не се преместим в другия сервер. И коста хора, ето, в този сервер ще играем. Не, много не ма кеф този сервер. То трябва да е меле. Геймър, що се прибра? Що се прибра геймърчето? Не го знам. Магийка, чакай. Не ми взимай магията! Да, тук има маги. Взех сега. Тук има магии ли, бе? Да, Сега ли? с Х се използват. Давай, аз не мога да ги намеря. Пихите с магийка. Еми вече има един в базата ви. Кристал, Айде магийка. Кристал, умри заради мене, пълъса. Умрях. Да ти дам магията. Тук не мога да умра. Тази магия няма да ме уби. Имам безкрайен живот. Нямаш. Имам. Да. С Хъ си пускаш магията, бе, шматко. Да знам. Много ти благодаря. Не! Чакай. Моля се, не ме убивай. Дай, тигър се. Не, Няма. моля се, не ми я разрушай. Писталона идва. Айде. Яката магийка е за мене. Ай, таман, не е ли ме оцели, бе? Ето много били. Ще мреш. Умря. Иди го парам бал. Давай, бой! Пърли! Аз имам джъмп. Добре, то защо не умира? Как? Аре да насочи към мене, чакай. Даже откъде ми идва това? Да се ни види! Само как скачам и то сме цепи с стрелата веднага. То сделма? Бе, има. Ако? Да, бе, така не е честно, е. Я се сети си Ту, това. майка ти дева, свали ми половината демидж. Майката ми Не псуй, че майка ми е такава. Окей. Наци! Взимай магия! Да, бе, ако мога. Май магион! Магион! Бате, как ще го бия Аз то? свалих демидж. Взимай магията! Човек въобще не знаеш къде те са. Знам откъде ме къпиш. Ма не можеш да отидеш. Защото съм с лък. Може да ти... Клип Да. Аре, и аз ще съм слак. Робин Худ. Ние ще сме Робин Худ. Майко! Внимай тук стихвици. Така. Ой, не, моля.